Општина Цариброд публикува покана за участие в публичното обсъждане на проектобюджета на општината за 2026 година. В публичниот дебат, којто продолжава до 12 декември, могат да участват физически и юридически лица, представители на органи, организации и здруженија. Предложенијата се подават до 12 декември, а откритата срешта за всички заинтересовани лица ще се проведе на 15 декември од 10 часа в залата на Општинскиот совет Цариброд. Проектобюджетот, анкетната карта за граждани и програмата на публичното обсъждане са публикувани на сајта на Општина Цариброд. Општина Цариброд објави покана за участие в публични обсъжданија на проектопрограма за контрол и намаляване на популацијата на изоставени кучета и котки и проекторешение за времени сооръженија намиращи се на обштествени и други плошти. В обсъжданијата могат да участват всички заинтересовани лица, организации и здруженија. Предложенијата треба да бидат подадени до 12 декември. Открити срешти с заинтересовани учасници ще се проведат в Општинската зала на 15 декември од 11 часа по проекторешението за времени сооръженија врху обштествени и други плошти и од 12 часа по проектопрограмата за контрол на популацијата на изоставени љубимци. Проектите на двете публични обсъжданија, анкети за граждани и програми на обсъжданијата са публикувани на вебсајта на Општина Цариброд. През изминалата седмица на територијата на окрга са станали 10 пътно-транспортни происшествија, при които едно лице е леко пострадало, соопштиха од полицејското управление в Пирот. В същия период са контролирани 650 шофьори и са санкционирани обшто 415 нарушенија. Од полицејското управление информација, че утре, 3 декември, ще бъде проведена акција по засилен контрол на движението, насочена към раскриване и санкциониране на нарушенија за превишена скорост и други нарушенија които застрашават безопасноста на учасниците в движението. Полицејските служители по време на акцијата ще исползват всички налични радарни устройства. Народната библиотека Детко Петров објави конкурс в којто могат да участват ученици од 1 до 8 клас на основното училиште. Темата за литературни и художествени творби е новогодишна приказка. Всички желаещи да участват в конкурса творбите с личните си дани трябва да испратят в библиотеката до 31 декември. Срештата од 9-тиот кръг на првенството в регионалната лига фудзал група Југ, одборот на Балкански вчера на домашен терен в залата на спортен комплекс Парк се наложи над Ниш 92 с резултат 7-4. След този матч Балкански заема 7-ма позиција с 6 точки в актива, а в следващия кръг ще гостува в Прокупле на осмокласираните Косовац Прокупле, които са със същия брой точки, но с един матч по-малко. Спонзор временске прогнозе. Green Center. Најмодернија технологија хемискog чишćenja svih vrsta odeće, pranje tepiha, bojenje odeće. Закажите ваше преузимање одмах. Green Center, телефон 069 14 14 666. Утре сутринта ще е студено, на места с мъгла. През деня ще е променливо облачно, с слънчеви периоди. Само на югоисток на места е възможно да превали. Вятърът ще е доумерен от югоисток. Минималните температури ще се движат между 0 и 5, максималните от 6 до 12 градуса. В Цариброд утре ще е предимно облачно, след обед с условия за краткотраен дъжд. Вятърът ще е слаб и умерен, главно от изток. Минималната очаквана температура 2, максималната 8 градуса. Спонзор временске прогнозе. Green Center. Најмодернија технологија хемискog чишćenja svih vrsta odeće, pranje tepiha, bojenje odeće. Закажите ваше преузимање одмах. Green Center, телефон 069 14 14 666.